Медитация, възстановяваща жизнените сили. Заемете удобна позиция на тялото в седнало положение или се отпуснете в леглото. Затворете очи. Освободете съзнанието си от всички мисли. Вдишайте, издишайте, отпускайте. Вдишайте, издишайте, отпускайте. Вие все по-дълбоко потъвате в леглото. Продължавайте да се отпускате. Отпуснете цялото тяло. Отпуснете главата. Отпуснете мускулите на лицето. Отпуснете челото. Оставете очите да потънат дълбоко в главата и да се отпуснат. Отпуснете челюстта. Отпуснете устата в едва доловима лека усмивка. Прехвърлете мисълта си към тела и го отпуснете. Отпуснете и врата. Отпуснете раменете. Там се е натрупало цялото напрежение от изминалия ден. Вдишайте, издишайте и усетете как умората и напрежението от изминалия ден напускат обходените части. Мислите напускат главата ви. Вече цялата глава е отпусната и натежава като за сън. Отпускайте. А сега съсредоточете вниманието си надолу към гърдите и гръдният кош. Вдишайте, издишайте, отпускайте. Отпускайте. Отпуснете сърдечната област. Усетете как ритъма на сърцето се успокоява и забавя. И дишането ви става спокойно и ритмично. Отпуснете коремната област и усетете как цялата предна част на торса се отпуска напълно. Нежно прихвърлете мисълта си към гърба и отпуснете мускулите на раменния пояс. Отпускайте. Отпускайте. Мускулите на раменния пояс все повече и повече се отпускат и натежават. Сега отпуснете мускулите
и в лумбалната област. Отпуснете ръцете. Прехвърлете мисълта си към дясната ръка, от рамото, през лакътя, чак до пръстите на дясната ръка. И отпускайте. Сега прехвърлете мисълта си към лявата ръка, от рамото, през лакътя, чак до пръстите на лявата ръка. И отпуснете и нея. Усетете как двете ви ръце, чак до пръстите, са отпуснати. И си представете как напрежението от изминалият ден, като стопен восък, изтича бавно, капейки от пръстите на ръцете ви. Сега нежно пуснете мисълта си към краката. Отпуснете десният си крак. Отпуснете бедрото. Отпуснете коляното. Отпуснете прасеца, глезена. Отпуснете цялото ходило, чак до пръстите на крака. Сега прехвърлете мисълта си към левия крак и го отпуснете. Отпуснете бедрото на левият крак. Отпуснете коляното. Отпуснете прасеца, глезена. Отпуснете цялото ляво ходило и пръстите на крака. Отпускайте. Отпускайте. Ето, целите ви крака са напълно отпуснати. И си представете как цялата умора изтича през ходилата ви. Целите ходила са вече напълно отпуснати и тежат като олово. Вече цялото ви тяло е напълно отпуснато и нямате никакво желание да помръднете дори. Сега си представете, че лежите на една горска поляна върху мека трева. Вдишвате чистият горски въздух. Птичките пеят наоколо. Някъде наблизо чувате шум от вода и се унасяте в необикновено блаженство. Слънцето огрява тялото ви и приятната топлина се разлива по него. Усещате как нежната златна светлина навлиза в главата ви
и я изпълва. Светлината изпълва вътрешната част на очите, ушите, изпълва целият мозък, изпълва устната кухина и отпуска нежно гърлото. Тази светлина облива щитовидната жлеза и възстановява здравословното й състояние и работа. Светлината бавно се спуска надолу и затопля цялата гръдна област. Стопля сърцето и кръвоносните съдове стават еластични. Отпускат се и разширяват. И кръвта се движи равномерно и свободно, като достига до всяка клетка на вашето тяло своевременно и го захранва пълноценно с кислород, хранителни вещества и жизнена енергия. Лъчистата златна светлина изпълва целият бял дроб и дишането става пълноценно, спокойно, равномерно. Светлината бавно слиза надолу и изпълва стомаха. Целият черен дроб и жлъчка, като ги пречиства и възстановява първородното им здравословно състояние. Светлината изпълва далака и зад стомашната жлеза и възстановява техните жизнено важни функции. Светлината се спуска надолу, изпълва бъбриците, затопля и изпълва със светлина тънките и дебелото черво, като възстановява здравословният метаболизъм. Нежно се спуска надолу в малкият таз и изпълва със сладна лечебна светлина половите органи и цялата пикочна система. Светлината изпълва цялата костна система, черепа, гръбначния стълб, таза, ръцете. Изпълва долните крайници и усещате как целият ви скелет засиява. Усещате как всеки мускул и всяка клетка във вашето тяло се изпълват с лечебна светлина
която трепти и сияе и възстановява божественият първообраз и работа на всички органи и системи на вашето младо, здраво тяло. Ако имате някъде проблем в тялото, изпратете и задръжте светлината там. Изпълнете мястото или органа със светлина и любов и му кажете да се хармонизира и да възстанови първородното си здравословно състояние. Светлината ви облива, като отмива и отнася последните следи от всичко лошо и негативно, което сте преживели в последно време. Отмива целият баласт, който ви пречи да бъдете щастливи. Светлината отнася завинаги лошите спомени от паметта ви. Прощавате на себе си. Прощавате на всички за обидите, които сте получавали някога. Остават само позитивните мисли и чувства. Любовта към себе си. Любовта към другите. Щастието, че сте живи. Че дишате. Че сте част от този прекрасен свят. Че сте частица от тази необятна вселена. Усещате как цялото ви тяло сияе отвътре и отвън. Усещате цялото си тяло изпълнено с жизнена енергия, със здраве, спокойствие, хармония и баланс. Усещате се изпълнени с любов и благодарност. Сега започнете да излъчвате тази любов и благодарност
към околния свят. Към всички свои близки. Към природата, която ви заобикаля. И потънете в това блаженство на хармония, спокойствие, любов и благодарност. Излъчвайте тази любов и благодарност около себе си и вижте как света около вас се променя. Вече е време да върнете осъзнаването си тук и сега. Усетете тялото си. Почувствайте стола или леглото под себе си. Леко раздвижете пръстите на ръцете, на краката. Протегнете се и когато сте готови, може да отворите очи бавно, като запазите това състояние на спокойствие, любов и благодарност за дълго време.